Кои теми намирате за приоритетни в подготовката на учениците и на училището като цяло? Като разбира се, в случая става въпрос по-скоро за темите, свързани с подготовката и превенцията при различен тип бедствия, независимо дали са природни или антропогенни. Нашия опит показва, че към момента най-болната тема е темата, свързана с подготовката на децата за участието им в световната мрежа, в интернет. Защото не само изследванията, но и практиката, която имаме, показват, че децата вече са в интернет още от възрастта преди да тръгнат на училище. Съвременните технологии са толкова бързо развиващи се, че на практика децата се сблъскват за пръв път с мрежата около между 2 и 4 годишна възраст. И илюзорността на това, че те са защитени, ако са близо до своите родители и в същото време са в мрежата, до голяма степен подвежда родителите да подценяват опасностите, които крие мрежата. Разбира се, кризисните ситуации, свързани с природните бедствия и с евентуални терористични актове, също са много важни и от наша гледна точка децата трябва да бъдат подготвени повече през практически занимания, отколкото през свеждане на някаква информация, която е чисто теоретична. А ако се наложи да степенуваме по някакъв начин опасностите и по-скоро това, за което трябва да бъдат подготвени учениците, специално в българския контекст? На първо място бих сложила акцента върху опасностите в интернет, защото това е ежедневието на всяко едно дете. Просто това е неизбежно да се случи на всяко дете. Вече за природните бедствия и за терористичните актове смятам, че природните бедствия биха могли да имат известен приоритет, макар че това е много относително. В действителност динамиката на живота е такава, че ако днес се чувстваме относително защитени по отношение на терористични актове, нещата много бързо могат да се променят. Така че трябва да има една гъвкавост в системата. А по отношение на антропогенните бедствия от типа на пожари или индустриални бедствия? Да, това също е така важен момент и според мен тук въпросът е не само в подготовката на децата, но и реакцията на всички наоколо. Защото децата сами не могат да се справят със сигурност в нито една от тези ситуации. Къде според вас трябва да се постави акцента? Върху превенцията, върху реакцията или върху посттравматичното отношение? Всъщност наистина зависи за какво точно става дума, защото за някои неща абсолютно животоспасяваща е реакцията. Тоест в една ситуация, в която имаме примерно земетресение или пожар или терористичен акт, първото нещо, което трябва да се случи, просто хората да бъдат изведени от района или пък самите деца да имат реакцията да направят действия, които могат да ги предпазят. Разбира се, превенцията е изключително важна, като подготовката за реакция всъщност се случва и през такава превенция и не бива в никакъв случай да подценяваме ролята на отработването на посттравматичния шок, защото към момента малко или много имаме разработени процедури за реакция или за превенция в известен смисъл, но точно посттравматичният шок е нещото, което е оставено да се отработва изцяло в семейството или пък децата сами да се справят с него. Това е нещо, което изключително трудно могат те да преодолеят без помощ от специалисти. А в вътрешно-училищните роли, вие като представител на родителското съсловие, условно казано, разбира се, в вътрешно-училищните роли има ли някакво разпределение по отношение на реакцията? Родителите по-скоро разчитат на това, че хората в училище са подготвени да
реагират при една кризисна ситуация. В училищата се провеждат такива учебни тревоги, така че доверието на родителите по отношение на реакцията на училището бих казала, че съществува. По-скоро има проблем в комуникацията и в процедурите за уведомяване на родителите, защото вече има немалко случаи, в които примерно децата са извеждани по тревога за наличие на бомба в училището, която често пъти е фалшива тревога, но така или иначе те са извън училището, а родителите не са уведомявани за това, което се случва. Тоест липсват ясно разписани правила и децата по някакъв начин остават незащитени. Или при случаи, когато наистина има някакво происшествие в училището, изтичане на газ или някакъв локален пожар или нещо такова, отново се оказва ситуацията извън контрола на родителите, защото те не получават информация своевременно. Тоест няма ясно разписани правила как родителите биха могли да се включат в... Тоест няма процедура. Да, точно така. Това според нас е много голям проблем, който от една страна поставя децата в риск, от друга страна подронва доверието на родителите в училището и в това, че детето им във всяка една ситуация се намира под така сигурна опека. А до каква степен инфраструктурата и респективно методиката са съобразени с нуждите на децата с специални образователни потребности? Бих казала почти в никаква степен. Малко са училищата, които въобще са пригодни за това деца с специални образователни потребности, особено пък деца с физически увреждания да учат там. Просто са огромен брой примерите на това как дете не може да влезе да учи в определено училище, просто защото физически средата е недостъпна за него. Да не говорим как изглеждат тоалетните, какъв е достъп до тях. И при една кризисна ситуация това дете наистина се оказва в абсолютно безпомощно състояние. Така че чисто архитектурната среда е наистина непригодна за тези деца. А до каква степен методиката е съобразена с нуждите на тези деца? Мисля, че това също е един от огромните проблеми, че децата с специални образователни потребности и по отношение на образователен процес имат огромни затруднения и по отношение на интеграцията към другите деца, защото подготовката на учителите е крайно недостатъчна по отношение на това как се работи с такива деца. И това наистина е една огромна тема, която просто не знам как ще се реши, ако няма последователни действия в тая посока. Имаме много добри примери с това как се работи с деца с специални образователни потребности в отделни училища, но за съжаление това не е масовата практика все още. Да. Много ви благодаря за този разговор и се надявам създадената веб телевизия да ви бъде от полза. Сигурна съм, че ще ни бъде от полза. Надявам се, че това ще бъде още един начин училището и семейството да намерят общите теми. За нас това е изключително важно, да търсим диалога и да намираме общо решение. Благодаря много за участието.